вечер отново след рекламите по TV7. Гледате и на живо студиото на Картицата. Тази вечер вие, уважаеми зрители, избирате нов заподозрян. Може да участвате, като изпратите SMS 1744 с текст номера, на който отговаря вашия заподозрян за Картица. Виждате в момента номерата на 12-те останали войни. А сега ще ви покажем и времените резултати, процентите, разпределени между първите 3-ма или 4-ма. Не знам дали има промяна, колеги. Дайте да ги видим. Ето ги, има промяна и тя е сериозна. Емил Русев е излязъл от тройката. Води Борис с 26,8%. Втора е Ивайла с 22,2%. А третия е Александър Сано с 14,3%. Гласуването обаче е в началото си, така че класирането може да се промени много пъти до края на предаването. Във всеки един момент. Добър вечер още веднъж на нашите гости, които изгледаха това дълго видео, а една битка на живо. И тъй като имаме... Деси, извинявай, знам, че трябва да се почва с Данета, но аз съм невъзпитан, винаги съм го показвал. Нищо, няма проблем. Тъй като имаме двама от най-светъщите коментатори за първи път в нашото студио, искам да попитам Евгений Минчев и Любен Дилов какво мислят за нашите герои, за дамите и господата, които изгледаха в тази битка. Има ли някой, който ти прави най-сериозно впечатление, някой, който ти харесва, който те отвръщава и така нататък? Общо като видео, да. Много ми приличаше, защото съм бил свидетел на първите кинопрегледи. Да. Такива кинопрегледи и след това даваха филма «Мера според мера». Малко така ми се стори целият този спектакъл, който показахте. Разбира се, всичките успехи, които забелязах, бяха случайни. Те не бяха част от някаква концепция, не бяха чудо на чудесата, което човек може да се възторгне. За мен беше едно чисто и просто хубаво скалъпено видео, което искам да ти кажа, е леко наивно. Игри, в които те влагат много усилия и ако ти изглежда наивно, те тия трупи ги мъкнаха по 25 минути по един наклон. Защо трупи? Можехте да вземете някой политик да влачат същия ефект. Те никога не падат по гръб за това. А като цяло, какви си впечатлението от тези герои? Много така силни млади мъже и много красиви млади жени. Да, всъщност щях да попитам, като каза силни млади мъже. Може би не най-правилното име ще спомена. Ако е за Боби Свободен. Да. Отрязаха го всички горе. И за Боби щях да попитам наистина. Да, да. Обаче той е Сано, наистина ли е женен, бе? Все още да. Ако може нещо да се направи, ще ви дойде безплатно още веднъж. Сега не можах да разбера, от Боби ли се интересуваш или от Сано? Зависи от отговора за Сано, ще кажа за Боби какво ми. Значи Сано е зет. Кажи за Боби. Еми да се обади Боби сега. Евгений, ти кой искаш да се обади? Аз съм Евгений. Извинявай, Любо. Любо, извинявай, че нарекох Евгений, но от друга страна, виж колко е красив е. Няма проблем, ние сме приятели. Да. Го харесвам. Фен съм още. Ето, видя ли, заражда се интрига тук. Фен съм още от първите литературни опити, ги помна. Обаче, знаеш ли, аз още съм дълбоко задъхлен. Откъде е онзи Емил? От Монтана ли беше? Откъде беше? А от Монтана, Емил Камеров. Той, между другото, един от главните герои тази вечер, да, още не го знае. Къде той знае за Моника Белучи? Аз още съм под това видео впечатлен от... За Моника Белучи, там, когато... тя е много известна в Монтана. Или в... така ли? Значи е Хана, Хана Монтана, не е ли? Значи, те са две. Не, Хана Монтана, значи, Искра, Моника Видосова и Мона... Да. И Весна Змияна с Монтана, да. С ръка на Моника. Искра Видосова, Моника Белучи. Веса и Хана Монтана. Да, и Хана Монтана. И Хана Монтана, да, това са хората. Има ли някой от героите, който ти е интересен и който ви изследва? Всички са ми много интересни. Аз с Бориса снимахме филм. Тя е много... Не ми е много любопитно защо зрителите я номинират. Аз съм сигурен, че те не я подозират за Картица. Зрителите, между другото, наблюдават вече отдавна играта. Ами, имат причини, вероятно. Няма да, идея. Да, някакви от интригите вътре. Аз самия не знам кой е Картицата, не знам за зрителите. Знаем това, знам, че не знаеш. Да. Но мисля, че зрителите не я номинират, защото е Картицата, ми за нещо друго. Мисля, че това е традиционния уплах на българите от хубави жени. Докато прости мъже я харесваме. Дай ни такива. Деси, какво мислиш за битката? Моят извод от това видео, което видяхме, е, че дърпането заедно е по-успешно, отколкото тикането по-отделно. Да, дървар е професия, не е състояние на характера само. Да. И не знам кога Картицата все още е ясно. Определено те първо ще се покаже. Според мен все още е прикрит и по никакъв начин не показва кой е. Добре, сега. Бъде, вие така сте ги дресирали. Да, само да. Само да питам преди да се продължиш. Кажи ми, как фамилията му на Боби как е? Иване? Иване? Ало. Моля ви, Иван, да ме чуе горе. Не съм горе, бе. Къде си? Не си ли горе? Защото исках да питаш Боби как му е фамилията, ама не знам как му е. Защо им... Защото ако ще състава нещо, значи Евгений Минчев... Фон? Бобев ли как ще съм по-нататък? Фон Боби. Той да е Боби Минчев Афитън.
А, сиромашкия. Добре, бе, как се разбира, чия фамилия се взима? То, в гей браковете не е... Теги се чоп. Чакай, момент. Гей браковете не е ли кой... Ние не говорим за гей бракове. Не е ли кой се събуди с ерекция, той е мъжа? Ами не, той е като два тема. Сега ще се свържи с Иване. Служете червена точка. Иване, много силна музиката, не те чувам. Моля те, да спрат музиката, предай на Боби, сега ще го питам, че нашия многоуважаван гост Евгений Минчев се интересува от неговата фамилия, тъй като доста така той му допада. Много интересни гости стоят, един от тях се интересува. Твоята фамилия как е? Боби Атанасов. Боби Атанасов. Ще звучи добре, брат. Имаш специални поздрави от Евгений Минчев, който е в студиото и се интересува от твоята фамилия. Боби остана много приятно изненадан. Между другото, само Евгений Минчев първо към тебе подходи, но Андрей му каза, че си заед и той каза, тогава ще взема Боби. Обратно! Стара ни е дружбата с Евгений. Да, каза Евгений. Верно ли, че коса му е зет? Андро вика, да, той тръгна да си ходи, Андрей го догони. някой земи и той вика, Боби тогава. Така. Да, пък Емил Русев казва, да, ако не станат на Евгений и Боби нещата, да се обърне към Емил. Той тройки, четвърки, петиции, няма проблеми там. Да не се обръка. Добре, сега искам... Русев, аз казах. Русев, да. Сега искам да се върнем отново в студио Live.